Здравей и добре дошъл отново в канала Factly Biggie. Днес ще ти покажа 10 любопитни и понякога забравени факта за нашата родина – България. Гарантирам ти, че поне няколко от тях ще те изненадат. Хайде да започваме! България е най-старата държава в Европа, която никога не е променяла името си от създаването си през 681 година. Тази непрекъсната история е доказателство за силата и устойчивостта на българския дух. Българската азбука, кирилицата, е създадена от учениците на Кирил и Методий в Преславската школа. Днес тя се използва от над 250 милиона души по света и е един от трите официални азбуки на Европейския съюз. Нашата азбука е не просто средство за писане, а символ на култура и независимост. Розовото масло от България е едно от най-скъпите в света. За 1 литър са нужни около 3 тона розови цветове, които се берат рано сутрин, когато ароматът им е най-силен. Българското розово масло се използва в най-луксозните парфюми в света – от Париж до Токио. Българинът Джон Атанасов е изобретил първия електронен компютър в света. Неговата идея поставя началото на технологичната революция, която днес определя живота ни. Без Атанасов нямаше да имаме компютрите, телефоните и интернет, така както ги познаваме днес. В българското село Мадара се намира единственият в Европа скален релеф, включен в списъка на ЮНЕСКО – Мадарският конник. Той е изсечен директно в скалата преди повече от 1000 години и изобразява български владетел на кон, пробождащ лъв. Истински шедьовър, който напомня за мощта на първото българско царство – Панагюрското златно съкровище, открито през 1949 година, е на повече от 2300 години и тежи над 6 кг чисто злато. То показва изключителното майсторство на тракийската цивилизация и е един от най-ценните археологически находки в света. В България се намира най-старият обработван златен предмет в света – златото от Варненския некропол, датирано от преди 6000 години. Това е доказателство, че по нашите земи е съществувала една от първите цивилизации в човешката история. Пирин планина е част от световното природно наследство на ЮНЕСКО. Тя е дом на редки растения и животни, а природата там изглежда като излязла от приказка. Любопитен факт е, че флората на Пирин е почти идентична с тази на езерото Байкал в Русия. Българският фолклор е толкова уникален, че песента «Излел е Дельо Хайдутин», изпълнена от Валя Балканска, пътува в космоса на борда на кораба Voyager. Тя е избрана като представител на човечеството и звучи в открития космос повече от 40 години. Истинска космическа визитка на България. И накрая, България е единствената страна, където киселото мляко се прави с естествена бактерия, наречена Lactobacillus bulgaricus. Без нея вкусът никога не е същият. Тази бактерия е символ на качество и е призната по целия свят като уникална за нашата страна. А сега кажи в коментарите, кой факт те изненада най-много? Ако ти беше интересно, абонирай се и натисни камбанката, защото всяка седмица тук ще научаваш нещо ново за света и за България. Това беше Factly BG. Научи нещо ново днес.